Кажи ми речи, бубайко, са тия храбри юнаци, български храбри войници. Дено с турците били, дено Родопа спасили, от мъка я избавили. Ма питаш, а кажа, как Серафимов ги водил, какви са думи думали. Тежки са клетви сторили, страшни душмани гонили, гордо байряка развяли. Деса е чудо случило, как Серафимов е рекал. На храбър Посеногорски сега е време настало, Родопа наша да браним. Октомври, славна дванайста година, на хладен връх Кавкатика, там Серафимов провикна, не ще остъпя селата, победата ще е наша.